Парадоксално е, но едни от най-красивите човешки качества се проявяват по време на война. Един от най-страшните и античовешки феномени. Крепкост, устойчивост, издръжливост са все проявления на мъжеството и човешкия героизъм. Въпреки това, войната не остава изключително мъжка територия. Много жени отиват милосърдни сестри на фронта, а на болните помагат дори онези, които са избягали от живота и са предоставили силите и духа си на Господа. Трудно е понякога да се каже кое има по-голяма заслуга за благоприятния изход на събитията. Дали силата и мъжеството или грижата за болните и човеколюбието. Тези чувства по принцип взаимно се изключват, но по време на война преливат едни в други и раждат незабравими моменти. Уважаеми зрители, това е предаването Капиталът. Партия Атака популяризира наследството на руско-турската освободителна война по повод 140-та годишнина от сражението. Какво ще видите днес? Зимно стоене на шипка или как руската армия попада в капана на зимата? И още, какво се случва зад стените на манастира въведение Богородично в Казанлък? Аз съм Боян Аспарухов, вие гледате предаването Капиталът. Вижте повече. Боевете на Шипка през август, макар и само за няколко дни, взимат сериозни жертви. 3842 руски войници и български опълченци излизат от строя. От тях 2842 са тежко ранени, а 875 са убити. Такава е цената за овладяване на стратегическия проход, който няма да допусне преминаването на 40 000 турска войска в Северна България. Турското командване съзнава, че войската в Северна България е изолирана, и единственият път, по който може да мине подкрепление, е Шипченския проход. Турското командване опитва още една отчаяна атака през септември. Руските войски удържат прохода и този път, но не знаят какво ги чака. Неподозирана смърт застига позициите им и отнема много повече живот, отколкото сражението. Тази цена ще се окаже много по-висока, но в крайна сметка се оправдава, защото води до победа на руското командване при Плевен. След това пътят към Одрин и Цариград остава много кратък. На 5 септември или на 17 по нов стил, Сюлейман Паша решава да проведе внезапна нощна атака на прохода Шипка. Информация за нея откриваме в телеграма на генерал Радецки до Александър II, която е поместена в дневника на императора. Ето какво пише в нея генерал Радецки. На 5 септември бе получено донесение от генерала Радецки за новия бой на Шипка. Съдържанието му беше приблизително следното. На 5 септември през нощта неприятеля скритом се приближи до десния ми фланг. Привръх Свети Никола. Приближението бе забележено от нашия часовой. Командващият там Волински полк, полковник Сендецки, заповядал да се приготвят и да чакат. Командира на първа стрелкова рота, капитан Остапов, допусна турците на 50 шага и ги обърна на бегство с дружни залпове. Това бе в 5 часа сутринта. След това неприятелят атакува още два пъти, но биде отблъснат към 9 часа сутринта. Тогава и отстъпи. В центъра турските атаки беха слаби. Най-опорен от всичките бе боя на върха Свети Никола, който се почна още в 5 часа сутринта. Турците възлизаха на върха на гъсти вериги, хвърляха ръчни гранати, изместиха две предни наши роти и почнаха да устрояват траншеи с помощта на донесените кошове и снопи. Въпреки силния ни топовен и пушечен огън, неприятели опорно стоеше и към 6 часа даже развеха на върха бело знаме с червена луна. Първата наша контратака бе отбита, но към обед турците беха отблъснати от върха и почти унищожени от две житомирски и една волински роти. Целият връх бе покрит с турски трупове, на които числото бе не по-малко от 3000. Колоната първо командваше полковник Тяжелников, но вследствие на получените рани отстъпи командата на подполковника княз Хилков. Нашите загуби са 301 офицери и около 1000 долни чинове убити и ранени. Край на цитата. Такава е картината на боя при Шипка на 5 септември или на 17 по нов стил според генерал Радецки, командир на Шипченския отряд. Информацията предава Леонид Чичагов в своя дневник на императора. Според по-популярната информация в това сражение,
Османските части настъпват и превземат за няколко часа Орлово гнездо. Но след контратака на Житомирски полк, руският контрол над Орлово гнездо е възстановен. На 5 септември през нощта срещу връх Свети Никола са изпратени така наречените отряди на обречените. За отрядите на обречените информацията е съвсем оскъдна, но си заслужава вниманието. Обикновено това са най-фанатизираните войници, които се подлагат на дълги молитви преди боевете. Според един любител, историк, нарекал себе си Питагорит, в случая отрядите на обречените са попълнени с доброволци, които дават клетва, че ще превземат върха или ще умрат. Сюлейман Паша е притежавал няколко хиляди от тези. Някои от тях успяват да превземат за кратко Орлово гнездо, но после са отблъснати. В тази нощ загиват всички от отряда на обречените. Има предположение, че тяхната атака не успява, защото същата нощ имало лунно затъмнение. И не защото нощта била прекалено тъмна, а защото суеверните турци наблюдавали с ужас изяждането на луната. Според друго сведение, атаката на обречените е станала в нощта на 11 срещу 12 август, но тук не се споменава за участие на опълченци в сражението. Това и накланя везните в полза на другата дата – 5 септември. Благодаря на Питагорит за неговото сведение относно тази последна турска атака срещу връх Свети Никола. След нея започва съвършено нов период в отбраната на Шипка и едно нечовешко изпитание на човешките сили, което руското командване някак не е успяло да предвиди. Останете, за да видите. Времето след 5 септември до края на 1877 година на Шипка остава известно с името Зимно стоене. Сражения не се водят. Единствената битка е с суровите зимни условия в Балкана. Кой може да си представи, че зимата ще изненада руската войска на Шипка? Страната, която е използвала предимството на зимата в Отечествената война срещу армията на Наполеон, сега пада в капана на балканските студове. От сведенията на Леонид Чичагов, който води личния дневник на императора, разбираме, че още на 24 септември положението за руските войски става непоносимо. Трудно е да си представим, че времето може да се влоши до такава степен, че да бъде непоносимо още през септември. Да не забравяме, че говорим за войници, които са свикнали на лишения и студ. Още повече русите са северен народ, който е свикнал с студовете. И въпреки това, зимата ги изненадва. Гледайте. За зимното стоене на Шипка дневника на императора пише: настъпването на студа унищожаваше една болест, а развиваше друга, така че положението на отряда ставаше непоносимо. На 28 септември пристигна в главната квартира началника на 8-ми корпус и изказа своите опасения за отряда по причина на липсата на топли дрехи. Още през октомври се появяват първите леки измръзвания на войници, за да станат катастрофални през декември. Първата снежна виелица се разразява вечерта на 2 ноември и продължава 2 дни. Най-тежкият период на зимното стоене на Шипка е от 20 ноември до края на декември 1877 година. Картина от това време оставя Василий Верещагин. Войник на снега и на Шипка всичко е спокойно са само част от така наречената българска серия на Верещагин. Верещагин е привърженик на реализма. Неговите произведения имат документална стойност, тъй като са развити от ескизи, които той рисува от натура още на фронта. В стоенето на Шипка виждаме как снега е превзел руските позиции. Войник на снега показва личната борба на всеки войник с тази неподозирана атака. На Шипка всичко е спокойно, е върха в триптиха на Верещагин. Художникът се заиграва с крилатата фраза от ежедневния доклад на генерал Радецки. Сражение наистина няма, но войниците умират от студ. Борбата на руската армия с студовете на Шипка е емблематичен момент в цялата война. През 1977 година, във връзка с 100 годишнината от войната, е изграден тържествен подход към върха. Една от композициите на Любен Димитров, Зима на Шипка,
е подсказана именно от триптиха на Верещагин. Жертвите, които дава руската армия на Шипка по време на зимното стоене, са най-значителните от всички сражения. От болести и от измръзване от строя излизат над 9000 души. За суровата зима на Шипка намираме сведения и в дневника на 94-ти енисейски полк. Броят на хората с измръзнали ръце и крака, пише там, достига ужасяващи размери. Връзката с върха е прекъсната от бурята. Никъде не е възможно да се запали огън. Облеклото на нишите чинове представлява дебела ледена кора. Да се свият ръцете е почти невъзможно. Ходенето много трудно. Всички окопи догоре са навети със сняг. Тяхното изравяне с премръзнали ръце е трудна и безполезна работа. Виелицата отново ги запълня. Край на цитата. С всеки изминат ден полковете се топят от заболеваемост и премръзвания. Много войници са сполетени от бялата смърт. В ежедневните сведения сред личния състав е отбелязано 7 декември студ минус 21 градуса, силна виелица, истински снежен ураган, всичко е затрупано от снега. А какво изпитват войниците, намиращи се в откритите траншеи на връх Свети Никола, надминава всяко описание. 10 декември. Мъглив ден. Студът и виелицата бяха пак така силни, както и в предшестващите 5 дни. През деня отново заболяха. В 93-ти Иркутски полк 222-ма, от тях премръзнали 164. В 94-ти Енисейски полк 167, от тях премръзнали 102-ма. В 95-ти Красноярски 218, умрели на позицията 7 от студ. Много и свидни са жертвите на Шипка. Зимното стоене свършва с края на 1877 година. Веста за падането на Плевен отслабва натиска на Сюлейман Паша от юг срещу прохода Шипка. На военен съвет е взето решение да се усилят балканските отряди с освободителите на Плевен, да се разгромят силите на противника в проходите и да се започне тяхното преследване на юг от Балкана. Генерал Радецки получава заповед да разбие противника при Шипченския проход и да настъпи към Одрин. Настъплението е организирано в две обходни колони – лява и дясна, командвани съответно от генералите Светополк Мирски и от генерал Скобелев. През зимата на 1877 и 1878 година Светополк Мирски минава през Тревненския проход, а Скобелев през Химитлийския проход. След преодоляване на Балкана, двете колони се срещат за атака на турски укрепен лагер в района на Шипка и Шейново. Турският укрепен лагер се намирал на около километър от село Шипка в землището на днешното село Шейново. Двете руски колони слизат от Балкана в различно време. Те нямат връзка помежду си и нападат некоординирано. На първия ден напада Светополк Мирски, а на втория Скобрев. Генерал Радецки правилно разчита, че двете колони не са влезли във връзка помежду си и атакува по фронта. Виждате на екрана картина от мястото, където се е случило сражението. Пространството днес е известно като долината на тракийските царе. Буквално върху надгробните могили са били разположени някои от позициите на турската отбрана. Сега ще ви покажа картината сражението при Шипка и Шейново на художника Алексей Кившенко. Сражения при Шипка и Шейново се водят на 8 и 9 януари или на 27 и 28 декември по стар стил. Да разгледаме картината по-подробно. Тя предлага поглед от юг. В далечината виждате могилите. Ще минат повече от 100 години и науката ще установи, че това са гробници на тракийските царе. Най-голямата могила в средата на картината е голямата косматка, гробницата на Сев III, която Георги Китов откри през 2004 година. Преди 140 години върху голямата косматка се разполага една от турските позиции. На картината на Кившенко сражението вече е приключило. На преден план лежат телата на убити турски войници. В далечината се виждат предните руски позиции. Войниците при оръдията изчакват заповедите на своя командир. Той е в центъра на картината върху бял кон. Безспорно, това е генерал Скобелев. Белият генерал
тръгва начало на малък кавалерийски отряд да преговаря с турското командване да предадат позициите при прохода. Ако се загледате внимателно, ще видите на върха на голямата могила по средата развято бяло знаме. Има сведения, че в 14 часа и 15 минути на 9 януари или 28 декември Вейсел Паша е вдигнал белия флаг. Турците са загубили сражението. Още една картина запазва момента, или по-скоро тя обрисува ситуацията малко по-късно. Шипка Шейново на художника Верещагин. На платното доминира смъртта. Телата на убитите се простират чак до хоризонта. Това сражение взима 1015 убити от руските полкове и от българските дружини. Трудно да се прецени дали турските загуби са повече, но съдейки по телата, сражението е било много жестоко. Отляво тържествения строй приема руски командир. Един по-близък поглед разкрива, че приемащият овацията на войниците вероятно е генерал Скоблев. Сред музейната сбирка, разположена в паметника на свободата, има портрети на руските генерали, рисувани от Борис Ненов през 1977 година по повод 100 годишнината от освободителната война. Разглеждайки ги по-обстойно, виждаме, че командирът от картината на Верещагин не е Светополк Мирски, не е и началника на корпуса генерал Радецки. Макар че именно неговата атака по фронта има решаващо значение за успешния развой на тази битка. Белият кон и напетата осанка на победител подсказват, че именно генерал Скобелев поздравява тържествуващия строй. Стоян Заимов нарича Скобелев генерал Лудетина заради буйният му характер. Този характер на белия генерал сякаш се е предал и върху бялото конче, което преминава като вихър покрай редиците. Зад белия генерал виждаме и пленение Вейсел Паша. Турският командир е свел глава пред ликуващите победители. Освен че е предал сабята си на генерал Скобелев, той е предал в руски ръце цялата турска войска на прохода – 25 000 души. Не случайно радостта в строя е толкова голяма. Ако можехме да се пренесеме на това място преди 140 години, сигурно щяхме да чуем едно дълго и тържествуващо ура по целия шпалир. Отляво на пленения турски генерал на кон поздравява войниците с вдигната шапка в ръка и самият художник Василий Верещагин, авторът на тази картина. Предлагам да видим сега и паметниците, отбелязващи местата на това сражение. За отбелязване на сражението от 27 и 28 декември или от 8 и 9 януари в Шейново насред огромен парк се издига паметник на свободата. Огромен обелиск пази паметта за боевете при Шипка и Шейново, в които генералите Скобелев, Мирски и Радецки разгромяват 30-хилядна турска армия на Вейсел Паша. В двудневните шейновски боеве 5769 руски войни и български опълченци проливат кръвта си за свободата на българската земя. В камъка е вдълбано изображение на генерал Скобелев на кон. Жена поднася китка цветя на белия генерал. Символичен израз на благодарността на България към освободителката Русия. Недалеч от там, в гробището на селото, откриваме братска могила на воените от 61-и Владимирски, 62-и Суздалски, 63-и Углицки и 64-и Казански пехотни полкове, загинали на 28 декември по стар стил. На запад в Шеновското поле се издига и паметника на победата. Мраморен обелиск, поставен върху пиедестал от камък. На върха кълбо с Георгиевски кръст. От едната страна художествена украса с лавров венец и две кръстосани пушки издава характера на монумента. Иначе времето заличава по-малко паметта за славното събитие. Това е могилата голяма косматка, от която на 28 декември се развява бялото знаме на Вейсел Паша. Днес тук се издига братска могила. В съседство има също паметно изображение. Братска могила на 11 нишичин от 117 Ярославски и 119 Коломенски полкове загинали на същата дата.
широкото Старозагорско поле до село Енина има малко руско гробище. В ограденото пространство, между борови дървета и неразчистени храсталаци, има паметник на войните, загинали в руско-турската освободителна война. Златният шрифт ни връща дълги години назад във времето. Вероятно, паметникът е вдигнат веднага след края на войната. Въпреки занемарения си вид, мемориалният парк все пак се посещава от време на време. Няколко бездомни кучета дойдоха да проверят дали ще оставим храна и вино за Бог да прости. В сражението от 27 и 28 декември 1877 година от строя излизат 1700 руски войници и офицери, по едни сведения. По време на руско-турската война от 1877-1878 година за пръв път се прилага и Женевската конвенция от 1864 година. Първият кодифициран международен договор, който обсъжда болните и ранените войници. В дневника на императора Леонид Чичагов пише за нарушение на тази конвенция от турците на Шипка. Руското командване и лично императора Александър II полагат особени грижи за ранените войници. Един от най-близките на царя по време на престоя му в България бил княз Черкаски. Той рисува един много нравствен облик на император. Ето какво пише той. Сред общото тук брожене на умовете и непостоянствата в взглядовете, аз често и непрестанно се възхищавах от господаря, от негото спокойно, макар нравствено страдащ и неизменно твърдо отнасяне към работите. Когато видиш неговото непрестанно посещение на болниците, с такава нежна грижливост във всичките нужди на нещастните, толкова чувствителен към добросъвестното изпълнение на човеколюбивия си дълг, тогава неволно се проникваш с чувство на безпределна към него любов, като към човек, и съзнаваш още по-добре защо провидението е вплело името му в историческия венец на тези високи дела, които му се паднаха исторически. Като го видя в болничните палатки мрачен и отпаднал, аз съжалявам, че не съм се родил художник и съм лишен от властта над платното или мрамора, и неволно ми дохожда на ум да сближавам сегашната му роля с ролята на свети Людовик в кръстоносните походи, и за изображението на последния аз непременно щях да взема черти от нашия цар. Човеколюбието не е привилегия на царете. То е човешко качество, което дреме у всеки и само чака да бъде събудено. Сега ще ви отведа на едно свято място, където човеколюбието взима връх и прелива в грижа за ранения другар, войник и брат. В Казанлък се намира женския манастир Въведение Богородично. От южната страна ни посреща художествен паметник. Две каменни стели, съединени при върха с пръстен. Паметникът обединява символично паметта за две събития. Нападналите в сражението при Казанлък и Стара Загора руски войни и български опълченци и на зверски избитите 340 беззащитни жени, деца и старци, намерили закрила в манастира след изтеглянето на отряда на генерал Гурко през лятото на 1877 година. През войната манастирът се превръща в болница за ранените при Шипка и Шейно. Фотография от лятото на 1877 година показва руски офицери на посещение в Светата обител. Вероятно, тогава сестрите решават да се посветят в служба на ранените в сраженията. Историята разказва, че монахините са ходили 7 пъти до Русия да събират пари за изграждане на манастирска част. В хода на войната именно манастирската част се превръща в лечебница. Лечение или сетна утеха тук намират много войници и офицери. Тази чешма е останала от онова време. На нея са промивани раните на ранените. Едно
Една легенда разказва, че облекчение на мъките от раните си тук е потърсил и чуждестранен офицер на служба в Османската армия. Докато се лекувал тук, той се разкаял за пролятата от него християнска кръв. Желанието му било монахините да го погребат до изхода на манастира, за да могат миряните да тъпчат тлените му останки. На западната страна при Стария изход, далеч от всички останали, намираме самотен кръст на генерал Леман, взел участие в сражението през месец септември, лекуван в последствие в манастира във Ведение Богородично и починал тук от раните си. Вероятно легендата за разкаялия се чужденец паша в турската армия има предвид точно него. Днес манастирът е паметник на културата, но средствата за поддръжката не достигат. Вероятно в тези стаи някога са били болничните легла на много руски войници и офицери. До тях вероятно са лежали ранени български опълченци. Около тях денонощно грижа и отеха са давали българските монахини от манастира във Ведение Богородично. Така завърша Капитала този път. Довиждане!